И здравейте хора, аз съм Monster Kill и това е моят приятел Crazy Gamer. И днес ще ви карам изчерпан, да видим нищо ново няма ли и така нататък. Ето вижте шахта. Ще имаме една пиратка да сложим, мани. Имаш ли пиратки ти? Нямам. Сега имаш хейва за каза. Ето вижте хора, тук сме почти до нас. Не почти до нас, ма. Ето тук почти на центъра отиваме. Ето тук една къща, вижте. Ето тук стъпка, вижте. За сега нищо ново не намираме. Няма да има. Crazy Gamer. Да се абонирате за него и за мене. Задължително мога. Ето купихме си една нести напитка, вижте, той си купи на кола, кенчи и сега ще ги пием. Идва едно такси. Кефка. Чай, мрънне не те Колко удариш. се май ще смага? Ще смачка. Кой викаш? Смачка ми кръка. Да. Смачка ти кръка. Ми кой ма оби? Кой та хечотна? Ми Бончо. Не, той не беше Бончо, как се казваше? Забравих ми. Кой та писая Бончо? Гледам там, кой са ка Бончо, никой не са ка Бончо. Обърка. Не, аз се обърках, защото името му беше почти като на Бончо, само че едно друго. Не сега. Хората. Хората ще ги снимам. И тебе ще снимам. И мен ще снимам. И сега хора отиваме, ето тук към нагоре. Ето тук нагоре. Това е втория ми клип. Дето се разхождаме около Черпан. Предишният сигурно е бил някакъв як и то ще е як. Задължително. Джуниорче. И върви да идем. Искаш? Тук сме до подзигънчука. Тук отиваме на ветеринарната аптека, ето вижте хора. И то с някой направо. Право ми замръзна краката. С нея стигурини. Дет минат. Но манирват. Аз се надавиха. Ето тук вижда, че една диречка фари на земята ще не я приближи. Това е извинително. Това е някаква рецепта, е са якви работи. Ето тук хората са нарисували с прилови работи. Не. Ето тук снега има. Стъпки виждате. Цигара. Кутия от цигари. Тя да я приближа хора. Кутия от цигари. Някаква марка, но не знам коя, защото му да чете. Възгоза. Клипа колко неща на 3 минутки. Кенчи кола. Ето, да не ме спия. Ами спи гледа. Сега къде ще ходим? Видима. Центъра. Няма ли в град? Някъде. О, сега не. И тук има една пътечка хора. Мандарин. То пък мандарина. Това е обилка от мандарина. Не е мандарина. Виж сега това забивкаш направо. Чай да видим Мишел какво ще направи. Давай. Това на Джеймс Харън. И Джеймс Харън. Браве, ти баскетболист е. И хора снимам изчерпан. Ето вижте. Това е Вивакома. Това е нон-стопа. Тук почти сме до камера вече. Крамара. Ето камера, тук е тотото. Ето тук е пешеходна пътека. 5 лева. Какво? 5 лева за черешка. За кефиш ли? Ами не. Чай, Пешеходна. Истинско единство. Шкодна ли ми? Да бе, не виждаш? Добре, ама сега всичко това е с някакви чъмни. Е така бе. Това само някой ден не блъсне, че трябва да го убивам после. Сега нагаво. Или надясно. И нагоре и надолу. Ето хора и една кола мина. Щеш на блъсне. Кара с 300 км в час, че почерпа.
Ай, тук сме в трафик. Тук сме в градската вече, ето хора, виждате. Клипа стана вече 5 минутка. Не 5 минутка, ами 5 минути. Чай са. Чакай, стоп. Кой? Значи, има добър, има и зъл път. Вие кой ще изберете? Кой да изберем? Това е добрия, това е лошия. Избираме и двата. Мяря, ти отини аз от другия. Хубаво, чакаме се там. Добре, аре. Ай. И хора, раздегаме се. Това е Мишел. Това е Monster Kill. Той се казва Crazy Gamer. И снимаме клип. Той тръгна по добрия път, аз по лошия. Сега да видим къде ще ни изведи. Кой вижда, че из градската градина се разкараме. Ни наравно. Наравно. Айде! Айде наравно. Наравно. И двата пътя бяха хубави, така че на мен и на него ми харесва. После ча минеш от други. Добре, няма проблем. Аз съм ненормален феномен. Шпанна. Тук сме до... Как беше това? Конска мила. А не, Конска мила. това е читаги. Това е чешмата на Черпан. Това е коша. Виждате го какъв е щупен. Има Хората са го щупиха. Каски. Вижте вратата, каква е само картина. Хора, клипа стана 6 минути. Има още, има още. Има още, не? Кой път ще избегеш? Кой? Чакай, няма. ай назад сега. малко, ай назад. Обърни. Обърни. Значи, добре. Виждате. Това е пътя. Ще стана, който гледа анимета, той ще го разбере. Значи, кой мислиш, че ще победи? Гоку, това е пътя за Гоку, това е за Наруто. Айде, избирай някакъв път. Избирам Гочо. И така, хора, разделяме се, сега пак ще се решим из градската градина. Снимаме клип. Ни наравно. Клипа стана 7 минути, да знаеш. Да, има още много. Да, е. Клипа стана 8 минути. Има време, има. Окей, що има. Ето го хора, май не се вижда много. Тук отиваме до червената каравана. Тук отиваме до червената каравана. Вижда, че не работи. От 5.01 отваря. И това е Crazy Gamer, вижте го. Голям пиче. Майтап. Майтап. Така, това е хора, това е градската градина. Сега отиваме някъде другаде. Много е самотно, през лято това всичко е запълнено. Да, с цветя, работни градинки. А какви градинки? Горе за хора, той ви говори за градинки. Да. За градинки ви говори. Това е Яворов. Коса. Голям коса. Има. Ето лампата. Сима лампата. Да, и какво да се чува в пътя. И кесни години така закъсах. Давайте ми вегетичи хора. Как беше тази дето ча? Сперма ли? Да. Каже стига. Беше. Чай, че го забравих сега. Да. Няма стига, спермата пристига. Това го измисля на Тейса. Аз знам. Обима с награната и му и сега. И аз така, няма стига, спермата пристига. И го саднах. Вчера играхме CS хора, много е добър. Почти колкото ви е добър, ма не чак толкова.
Аз гола с 108 кила, той ме води с 45. Да, вярно е, до някъде. До некъде. До някъде. Ето вижда снежен човек, ако искаш да го видим. Чай са върни да го видим. Айде. Чай да се посмейте малко хора. Тук закъсвам, трябва да вада шината. Ти е спаднал. И аз падам. Ето снежен човек. 100 колон отпрети. Добре. Тя пишката му чета на носа. Ето така трябва да сложат така. Добре, Ай хора, се връщаме. Значи, добре. Каква стана 10 минутка? Чакай малко, знам къде приключи. Ай там накрая, не? Ей, как скача като зайче. Не спаднал. Чаш се натупах сега с сняг. Ясно. Замръзна е. Много студено, хора, минус 50 градуса е. И виж, ти се тъй. Честяк. Я спам честяк. С чайче и кола и студява кола. Пиче слънце. Хора, много и топло замръзвам. Много и топло замръзвам. И така, тук отиваме нататък. Отиваме към Руско. И ако искаш тук да спираме. Хубава е още малко. Тук снимаме хора. Ето хората тук са багари с... А то не ставиш защото е сянка, ама остави. Ти ще им падна. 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 Ей. Кой падна? Дай се много търсим. 105 стинки. Ей, 2 стинки някой ще да обогачи. Купи някакъв оригинален телефон. Оригинален телефон. Оригинално. Пускай е компютъра. Компютъра. Пускам цеса. Някой път. Чувак си, дядо ти или баба ти да ти казва, включай компютъра. Да. Или лапстопа. Лапстопа. Баба един път ми вика, включай лапстопа. Айде. Ай хора, това е Руско, да знаете, тук ядат хората. И до тук спираме клипа, това беше от мен. И от Crazy Gamer, надявам се да има лайкови. Надявам се клипа ви да е харесал много и така нататък. И довиждане, до скоро. Айде. Чао. Айде.